Пустих свлачището до главния път Русе-Бяла между селата Волово и Обретеник. Заради голямото количество паднал дъжд, водата се е стекла в най-ниската част на пътя и е излязла извън отводнителния улей. По мое наблюдение, земната маса се е свлякла с 3 метра и е образувала свлачище около 10 метра надолу към гората. Като причина може да потърсим в отводнителните улеи, които са с нисък бордюр и недобре поддържани. Виждате в съседство в какво състояние са другите. Ремонтните дейности ще започнат с разчистване на терена в гората от паднали дървета, които са се носили 10 на метра от нивото на пътя до долу. След това ще се изгради насип, който да възстанови пропадането. Движението ще продължи да се извършва само в посока от Русе към Бяла, а за другите автомобили, движещи се от Бяла към Русе, има обходен маршрут през Борово към Две могили. Но, както виждате, има и нарушители.